Здравейте, хора, аз съм Златко и да видите едно нещо, един трик. Отивам в кар паркинг, да видите едно нещо. Това е кар паркинг, който го играе да го види. Това е, да видите как се купува това BMW. Аз го купих. Сега вижте с какъв вижте най-скъпата ми кола. Ей тази и този BMW ще го измия. Елате с мене, хора. Сега. Чуваме така. Ето, обръщам се. Не ме гледайте, че не мога да карам, че се блъскам колите. Да не е такива за колите. Сега, хора, чуваме фастонивката. Докато съм и колата, аз ще ви говоря за мене. Хора, аз съм на 5 годинки. Не на 6. Така нататък. Хора, играл съм от много малко. 4 години знам тази игра. От 3 годинки съм го играл. Много е хубава и много нежна. Сега бягам от тук и уча ми и да видите едно нещо. От тук минавам и така. После така засилвам се и после дрифтим силно. Само дрифти да ви науча, хора, как се прави дрифти. Минаваме така хората с дрифти. Видяхте ли, хора? Така мога да карам надясно, да се обръщам, да въртя и да се пилва. Вижте, хора, сега как ще умина този не играч. Просто хора, такива неща. Слагат хора, така ли са направи. Аре, бе, тайба колата. Хора, чакайте, не знам да харам. Много съм тъпак. Само тайба колата, тайба. Ало? Само вижте хората. Сега даваме само газ. Разбих се. Това е. Ето е на. Слягаме го от тук. Шат! Само караме и ето вижте как обускам. Так. Пуши, карам се куши. Пуши, няма да дам души. Хора, колко боля, само като айди, край, полицията ма фана. Вио. Ой, батко, така стана шинджар. Тъмба, ударих се. Тъмба. Давай. Се преголяма кенчо, банто, супато. Сега вижте, хора. Ами, Боря Кърла, нали мате жасто, колко нощи да сме. Вой колко нощи ли я загласа по телефона. Дрифте. Да, вой да ме елата жала, ми колко да не спорим. Аре, да тъй бакулата. Ако не най-съгласна е да е, да. Кажа го ход. Ачу ми батерия първа. Ачу хара. Батко, чакай, че хора малко да слеза да повръщам.
Чакай. Тук да паркирам. Чакайте, хора. Айде, повръщах. Край. Сега, хора, махам и са тази игра. Повръщах. Сега махам са тази игра. Хора, много съм смешен на кар паркинг. Много смешки правя. Знаете ли играта Майкрафт? Има много хубава къща, има всичко. Тайда къщата, тайда къща. Какво правим? Тайда се препича. Къщива! Как ще ми дава тайда. Ето, хора, намерихме ченджарката. Сега, хора, вижте, къде ми е къщата? Ето тук къщата ми. Вънка ми е малко навремени. Гледайте там. Красотата ми. Бабо! Тук са ми рипили. Ena já lá para o pipitar, vou ter que dar para o Volta não, Cajaras. Я ми тук колко ще Махни си краката от видеото! Че не мога. Ето, хора. Да, трябва да си Баба ми говори. До 8 трябва да. Да. Що така нам било и си игила къла ефтина билетя по 20 паунда и си? Да. Хора, махам се в играта. Чакай. Пиши. Ali, mãe,